И аз дигни. Това е голяма рай. Дъж глава. Стой, коляна. Стоим. Това е пята позиция. Дежа значи ще ходи. Това е. Намираме се в репетиционната зала на балетното студио, чийто управител е Александра Ангелова. Тук при нас е нейната сестра-близначка, която идва специално от Санкт-Петербург, където работи в световно известна школа по балет. И хубавото е това, че тя обучава и карловски деца. Днес тяхната репетиция беше посветена на танц, който ще бъде изпълнен по време на конкурса спектакъл за Царица на розата Карлово 2019. Нашата най-малка гостинка е Екатерина Протопопова. Тя е от Санкт-Петербург и нейният танц ще бъде началото в програмата на конкурса. Но да започнем от теб като управител на тази школа. Как работите с децата и защо точно този танц избрахте да бъде за конкурса Царица на розата? Здравейте! Значи работим с деца вече малко година и половина, може малко повече. Решихме да направим този танц, да бъдем като визитната картичка на Карлово, защото Карлово е център на Розовата долина на цялата България и смятам, Розов вал ще бъде като много красив танц и това ще бъде като традиция. Смятам, това ще бъде интересно и за деца, и за родители. Мисля, че карловци могат да бъдат щастливи за това, че вие продължихте една традиция. Карловец е основател на българския балет, това е Пешо Радоев. Той е живял тук съвсем наблизо до вашата репетиционна зала. В Карлово преди години имаше балетна школа, но тази традиция беше прекъсната. За вас това, че сте направили... Вие сте руски гражданин, който живее в Карлово, но е прекрасно това, че сте създали тази школа. Колко деца участват в нея? Значи в школата по принцип вече повече от 45 децата, обаче вече има и първо балетен клас. В този клас ще танцуват най-талантливи и деца, които изкарали изпити, балетни изпити вече. И деца ще танцуват, и деца от първо балетен клас ще танцуват розов валс на празника в Карлово. Нека кажем и малко повече за вашата сестра, която е... ръководител. Тя по принцип художествен ръководител на нашата студия и от нейната гледна точка и работим по световно известна методика на професор Вуганова, но разрабатва тази методика Наталия Чернецка специално за български деца и децата от Карлова. Искам да провервим с тази методика и с тази разработка на тази методика от наш водещ преподаватели. Тя обучават и децата, и преподаватели. Преподаватели, които ще идват в нашото балетно студио от София. Това е чудесно. А през останалото време, когато тя не е в България, вероятно вие сте ръководител на... Да, аз съм ръководител и ще работят с децата преподаватели от София, с които работят моята сестра, обучават всички ръководители. А това, че тя подготвя български преподаватели, които ще работят с децата, също е една чудесна школа. Да. И тя по принцип всеки път, като има време, когато пристигат в България, има специално обучение за преподаватели. Те да могат да помагат на деца по тази методика да работят с нашите деца. Много ви благодаря. Раз, два, три, подпивай, отвали, сипай. Двигайся, раз, два, три, вот так вот, встань, отвали. Голова. Раз, два, три, четыре, пять.
Как се казва вашия танц? Розов валс. Какво е чувството да играеш розов валс? Ами, за мен е хубаво. И ми харесва да играя балет. От колко време играеш? Еми, започнал съм от 7 годишна, откакто сме започнали балетната школа. Това пречи ли ти на учебните занятия в училище? Не. В свободното време идваш тук? Да. А при тебе? Розов валс е много хубаво и на мен, аз мисля, че е много чудесен танц. Кой е композитора, кой е автора на музиката на Розов валс? Музиката е композитора Чайковски. А ти откъде си? От град Сопот. Къде учиш? В начално училище Неделя Петкова. От колко време танцуваш балет? Ами, от 10 годишна. Възраст, на мен много ми харесва да играя балет и искам да стана прима балерина. Чудесно, благодаря ти. Кой друг иска да се занимава с балет? Всички. Чудесно. Дежа всичко. Всичко ръчички дежа. И раз, два, три. Няма така. Два. Идваме. Раз. Няма така, християни. Два. Пята позиция. Где твоето? Где да стоиш? Тук стоиш. Тук свободна. Дигни. Плавно. Правя, внимавай. Стоим. Стоим, не, Вероника, няма така правя. И раз, два, три.